днеска съм с Георги. Той ще си дига Корделиус на 25-ти, а аз ще си дигам Мортис. Който е на 11-ти. Си взех ето този много готин скин. Мене ме кефи. Така че ще пусна това видео в 3... в TikTok и в YouTube, където събере повече лайка, ще кача и моето видео с 20 мегабокса, които отворих за 199 джема, а не, за 499 джема. И се надявам да съберат много лайкове тези мои видеа, така че и ето го, моят приятел Георги. И здравейте хора, нека да започваме към играта. Има хубави двойки, но смятам, че ние може да спечелим. Да, ето го, това беше моят приятел Георги и да започваме. Идвай, тук има 5 4 пара. Да, ти ги чупи, аз ще пазя, защото аз учим на трепа. Виля? Почти. Браво. Дет, обаче съм дет от 3. Не си сто. Дет съм. Аз съм доволен на Ларина. И на Аши. Не, той е гаден, Рико от 4. За четвърто аз съм минус 1 купа. Да, и плеяген. Нищо, да, даваме само плеяген. Ако мислите, че този скин на Мортис е много яд, само коментирайте, или пък скина на Корделиус. Кой повече ви кефи? Да, кой повече ви кефи. И дали имате следите двама герои, с които днес ще цъкаме. И то само с тях двамата ще цъкаме, докато не си ги дигнем до 20 и паразита. Аз съм срещу Байрон. И Дед е Томар 753. Вие срещали ли сте Томар 753? Това име е доста известно явно в Brawl Stars, защото аз игра за 15 000 път днес с Томар 753. Както и е, така паразит е в онзи храст, обаче роди Байрон. Това ме не кефи изключително много. Аз бих и. Браво, аз идвам да ти помагам за Байрон. Умрете паразита. Много са гадни паразитите. Да, не мога да ги убиеш, обаче точно когато си смъртиш, не мога да ги убия. Защото ти буквално учиш до тях. Ще изчакам първо да се роди. Да. Поне сме на плюс купи вече. Няма как да загубим купи. Да, аз също скит на 6 ужас. Надявам се да не скитам. Дете, браво. Добре сме. Добре сме, къде сме? Аз ще ми... Къде си? Мек! Къде? Буша е тук. Добре, поне без машината си, Суик. Не си. Браво, бе! Браво, го. Не и трепим според мене. Само първата игра беше за загрявка, нали? Така, всеки... Добре, дай play again. И също коментирайте, ако вие имате тези герои. Или пък ако сте си взели Brawl Pass-а, или сте на 15, или да, нещо такова. И за кой събирате, може също? Аз събирам за Ръв, честно казвам. Аз събирам за Сквид. Да. Колко герои буде? Да, най-тъпия дет, човек. Най-тъпия дет. Нищо. Добре, нищо. И сега още трета игра. И сега ще правим трета игра. Да, започваме. Нищо, идвайте, няма силни двойки. Така, да започваме. Един мой приятел Лулов ми звъня, ама нищо. Биби гъс.
ще цепя тук някакви кутийки. Тук съм на BB9. Много е един добър супер. Срещу Байрон на 6. Байрон на 6! И аз няма нещо. Преизпълних квест. Аз съм минус 1. Минус 3 нищо. Отварям Стардоп. Какво ли ще ми се падне? И епик. Епик, добре. Кин на Блу. Давай, дихничка. Как почваме? Тук според мен Драко ще ни е по-труден. Особено на мен ще ми е трудно да убия Драко. Тук ми идва Бони ли беше? Да, Бони. Не. Това е Манди. Манди, да, същата. Ми дойде добре, че ми се врапа Драко умрял Бул, това е добре. Да. Ама Бул е много опик, бе. Според мен той е епик трябва да. Много е опик. Признай си опик. Аз се бих веднага Бул. Вой. Гледах в този екран и... Роса. Дет. Уби Драко. Бягай. Не трябва. Драко, дай. Браво, бе, Гого. То твоята камера е по-интересна, не? Ама няма как да снимаме твоята. Добре. Започваме. Дай плагин. Нищо. Аз поне пълня квест. Ама няма да ми дай нищо. Да, не ми давам. Пишете, ако искате в коментарите дали сте си взели, например, този скин и титлата и легендарито, какво си ви се е паднало. Да. Ако искате, вижте ми героите. Имам Кит на 26, Едгар на 25, Пан на 25, Спайк, Нико, Dynamite, Cold, I'm so overpowered. Del Primo, Warriant Warrior, Buzz, Frank, Rico, моя ми Hypercharge, които събрах всички мегабокса, Лили, Мелди, този скин е много готин, падна ми се от рампет, Ейбит, Драко, Анджело, Шели, Стелър Шели, един мой приятел ми го отвори, Перал, Джеси, Мек, Шът, Тара, Биби, Рок, Чарли. Аз много ме кефи Чарли. И затова съм максна. Бул, Ника, Бони, Коко, Пайпърката. Този скин съм много доволен за Пайпърката. Гром, Сър, Пам, Мортис, Честър, Гил, Карл, Янет, Луис, Колет също. One for the collection. Best in child. Тик, Барли, Сквид, Би, Танк, Манди, Гриф, Спраут, Джати, Бери. Не се очудвайте защо ми има толкова малко купи, просто ми се падна от много малко време. Мак, Отис, Сам, Аш, Пени, Байрон, Бъстър, Бел, Док, един мой приятел ми го отвори, т.е. Георги, да. Санди и Уило аз ги отворих. Буквално те бяха от един мегабокс и двамата. Добре, сега са героите на моят приятел Георги. Той също има Едгар на 25. Франк, Dynamite, Мелоди, Спайк, Колд, Нико, Пени, Амбър, Корделиус, Шели, Бъс, Биби, Бубо, Мизи, Стю, Лили, Мортис, Емс, Тик, Warriant Warrior, Барли, Поко, 8-Bit, Анджел, Брок, Тара, Нита, Пайпър, Ел Примо, Роса, Чарли, Отис, Сам, Перъл, Дарли, Гел,
Макс, Ерти, Джеси, Нани, Гъс, Аш, Рико, Колет, Би, Джаки, Карл, Драко, Лола, Бони, Бел, Манди и Бери и Пам. Това бяха и неговите герои. Сега да продължаваме с играта ни. Така. Ето. Продължаваме. И не съм изчезнал, стоях до него просто. Да. Просто или Сюши ще показвам. Много добра звука. Беличък. И да ви кажа също, имаме нови 2 гивауея за нашите победители. В гивауеите подаряхме един легендарен скин. И също оферта, която вие си поискате, например 200. Така че само правилата за този giveaway са да последвате, харесате и да коментирате кой е любимия ви герой. Ето, Фанк сега иска да се тимнем. Не, искаше да се тимнем с Фанк. Аз на дарилката и на Пам. На Пам. Не, на Бери. Не, аз умрях. Сори. На кой да ходя? На бягай обаче. Тя те вижда, нали знаеш? Много добре. Не си не видим, като вижда. Браво бе, бягай. Фанк е там. Добре бе, ние сме добре. И Леонардото убива Фанк. Само, че имаме малък проблем. Леон как не изкемпи. Няма смисъл, дет сме тук. Опитай се, ама сме дет. Поне сме плюс купи. Да, съм плюс 3 купи. Това е плюс 1, след му е на по-голям. Добре сме. Не знам вие как мислите, но според мен ние сме добре. Сега ще бъда с лилавия скин, може да носи повече късмет, но имам стар дроп, от който съм сигурен, че нищо няма ми се падне. Но да го отворим за сега. Да, както ви казах. Нищо особено. Ако искате нещо друго в другите видеа, коментирайте. Да, и гивауея ще го изтеглим на след около 3-4 дни. Не знам днес кой сме. Вие ще видите. Днеска сме 22 и ще го изтеглим на 30. Да, на 30 го изтегляме. След 8 дни. След 8 дни, да. То гивауей